Аз като казах, че ще дойде лято... Каза и стана. Да, стана. Сега кажи... Какво? Кажи да правя веднъж в седмицата предаване. Значи, слушай, как съм гледано, да, много леко. Аз, между другото, тия неща съм ги замислил отдавна. Да. Топ предаване, един път седмицата, много богато, красиво. Да, леко скъпо, заправено, но много гледано. Да, скъпо. Да. Скъпо така. Съгласен. Пош, да, добре. И да удря всичко в земята и следващия път пак. Добре. Да. Значи, казваш го и ти, за да знам, че ще стане. Аз вече работя съм го казала, ама не се случва. Вече работя в тази посока. Така и така се появявам веднъж седмично. Ясно, нали? Добре. Да видиш какво. Да, разбирам. Да, много по-добре. Да. Днес какво си ми подготвил? Значи, между другото, днес ще разкажа. Ако стане това, имаме работа. Скоро няма да такова. Както лятото дойде, така. Една изключително затрогваща история. Внушителна история, защото, как ти кажа, това, ако е сценарист от Холивуд да я мисли тази история, да я филмира, няма дори да измисли толкова силно, колкото действително съществува, защото става въпрос за един човек, който буквално прави един героизъм в последните часове от живот. И този героизъм остава да се разказва, поколение наред го разказва. Пак драматично ще ми драматично, знаеш. Обаче наистина много интересно. Честно ти кажа, наистина много интересно. Историята се развива преди около 100 години, защото този човек, за който ти разкажа, Биле Миски, той е роден през 1894 година. Израства в Сейнт Пол, едно малко градче в Миннесота, Съединените щати, от германски произход е. Но това, с което най-обича се занимава, е бокс. Защото по това време битките, уличните битки, бокса и всичко останало, това е начинът, с който човек може да си изкарва хляба. И когато няма работа през тези години, няма къде да търси реализация, образованието на много ниско ниво, единственият начин да стигнеш до това да изкарваш някакви пари и с които да се издържаш и да се храниш, това е бокса. Този човек има изключителен данни, талант да просъществува като един от великите американски боксьори, но не стига до големия ринг, не стига точно заради това, защото историята му прави така, че той не успява и губи шанса да остави името си с златни букви в боксовата история. Но какво се случва с него? На 19 години той започва вече да се състезава в полупрофи бокса, започва да чупи носове един след друг, забелязва. Казват го вече много хора и си казват, този човек наистина има огромен шанс да стигне на високо. Тогава обаче, когато е вече на 24 години, значи говорим тук за 1918 година, той излиза срещу бъдещия тогава световен шампион Джак Демси. В третия рунд самият Джак Демси започва да се затруднява изключително много срещу Били и казва, това беше един от най-тежките ми мачове въобще в кариерата ми, защото този човек беше изключително бърз, много динамичен, много силен, много техничен. Но в крайна сметка Демси го нокаутира и казва, че няма да забрави техниката на този човек и този човек наистина има голямо бъдеще в бокса. Но в този момент, в който той губи вече от Демси, се случва едно от най-прекрасните му събития в живота. Той среща Мери, една красива американка, в която страшно много се влюбва. Сгодяват се, след това правят и граждански брак и тя забременява, но в момента, в който вече неговия живот е така цъфти и процъфтява, не само на ринга, ами и в личен план, на него му откриват една много тежка болест. Тогава известна като болестта на Брайт или нефрит в днешно време, т.е. заболяване на бъбреците. Ага. Нещо, което в един момент бъбреците не могат да функционират правилно. Стават органи, които са абсолютно излишни за организма. Знаеш, по това време медицината и въобще хирургията не била толкова развита, колкото е в момента. Но този човек не се отказва. Лекарите му казват, виж какво, човек, или спираш с бокса, или до 5 години няма да си жив наистина. Ти няма шанс просто тялото ти да издържи на тези натоварвания. Обаче всичко това спира до момента, в който съм го казали, защото той казва, не, аз имам деца, те вече са 3. Трябва да издържа по някакъв начин това семейство. И продължава с бокса, без да се включва естествено в съвета на лекарите. Тогава си урежда куп различни мачове, само и само да се издържа, но за сметка на това има и страшно много дългове към престъпници, от които по това време е взимал пари, за да може да заеми, за да ги връща едните и другите и да изкарва от мачове и така нататък. Жена му не подозира нищо за тази болест, въпреки че той прогресивно започва. Не, той не й казва. Той започва прогресивно да ослабва, но той казва, че заради това да бъде в по-добра спортотехническа форма, за да бъде по-бърз и техничен на ринга, той трябва да ослабва. Започва да се храни единствено с зеленчукови бульони и малко риба, защото това е единственото нещо, което организма може да преработи. Да. Точно така. И точно в този момент единственият човек, който знае за това какво се случва с Били, е неговия дългогодишен мениджър.
По това време самия Били се изправя още два пъти срещу Демси и двата мача ги губи с нокаут, но не се отказва и самия Демси казва: аз не мога да разбера толкова слаб физически човек, който не прилича на себе си от предишния път, когато го победих, но той няма желанието да спре с бокса. Той явно нещо, този човек толкова силно носи в себе си, а той носи в себе си желанието да побеждава, за да изкарва пари и да изхрани семейството си. Но парите, които взима по това време, те наистина отиват буквално за всички необходими нужди и дългове, които има той, и живеят страшно скромно, въпреки всичко не се отказа. Идва тогава онази последна негова година, 1927, когато вече той усеща, че е много зле физически. Жена му продължава да се притеснява, но не подозира истинската същност на причината заради това. Той отива при менеджера и казва: моля те, искам да ни уредиш един последен матч. Той казва: не, абсурд, няма как да станеш, ти дам пари, идват коледни празници, няма друго какво да направи. Не, той казва: не, моля те, уреди ми матч, няма значение срещу кой. Аз или ще умра вкъщи на легло, което за мен е толкова... Или на ринга. Да, или на ринга. По-добре да умра на ринга. Прави всякакви опити неговия менеджер да го убеди, че не трябва да се качва на ринга. Той обаче е непреклонен и казва: не, аз ще умра на ринга. Той му казва: добре, правим матча следния компромис. Отиваш в залата, започваш да тренираш и ако видиш, че наистина имаш сили, ще ти направя матч. Естествено, то не се е случило в това цялото нещо. Матча идва на 7 ноември. Изправя се срещу един от тогавашните доста силни нокаутери в Съединените щати. И от толкова злоба, хъс и желание да донесе пари в къщи, го нокаутира в четвъртия рут. И Били излиза крайен победител и тогава взима $2400 премия от този матч. Прибира се в къщи и неговото единствено последно желание е да купи подаръци на децата. Купува подаръци на съпругата, прави една голяма коледна трапеза, купува подаръци на дечицата, радва ги, защото това, той усеща, че това са последните часове буквално от живота му. Минава Коледа, на следващия ден той припада, взете с линейка и на 1 януари следващата година, буквално след Нова година, той умира в болница. Но остава след себе си този пример, защото той умира, за да направи Коледата щастлива на неговите деца и на неговото семейство, въпреки че те до края не са знаели действително защо той изглежда по този начин, защо слабее, защо боледува. Но децата му в крайна сметка се зарадвали на коледния празник, което е било и неговото последно жизнено желание на този голям човек. Така че има ги и тези хора, които дават живота си в името на децата, на семейството и на това да изкарат пари, за да могат те да бъдат щастливи. Аз така съм му казала на Иво след тук 70-80 години, като дойде момента, да не пропуска, да не спира камерите. Искам, трябва да се хване. Аз също ще съм тук. Нали? Да, знам. Нека всички да бъдем заедно в този паметен миг. Да, моля те. Саше, отивам в... Гледай какво става в кухнята. То място за нас няма. Аз направо от всичко. Ако искаш да си останем тук, аз мисля, че само павката ще, защото ние гост днес, те всички се намъргаха. Гладни хора, бе! Направо, чай да я да видя какво става.